Представя ми тримата актьори Краци, Радко, Баря, Баджев и Тодор Бажиаро! Кажи, бе! Дупаре, дупаре! Какво ми танцуваш, бе? Дупаре, дупаре! Чакай, бе! Какви глупости говориш? Много ми хареса. Дупаре, дупаре! Стига, престани, говориш глупости. Искам да се съсредоточиш. Аз се съсредоточа? Никогиш! Седмицата на любовта. Седмицата на любовта, която завърши с 14 февруари. Разбираш ли? Това е деня на любовта и на виното. Искам да се концентрираш сега да говорим за любов. Ох, дано да мога! Кой ширна? Чакай, бе! Чакай, че Йотата разказва нека вид, да го чуя и аз. Виж, Ишо, ти на кой си брат? На Камен Донев. Не, просто той се срамува. Ние имаме обща прилика, между другото, визуално. Но... Той може да се срамува от тебе. Срамува се със сигурност. Ами не знам. Но аз се гордея. Да, разбира се, той е голям. Дупаре, дупаре. Това какво е дупаре, дупаре? Ами това балета къде танцува. Дупаре, дупаре. Да. За любовта искам да говорим. И да, бе, дупаре. Това не е. Здравейте, уважаеми зрители. Да. Сега искам да си весел, а не да си тъжен. Да. Отивай към камерите. Или... Здравейте, здравейте. Какво пише на плаката? Христо Стоичков, футболист на България и ЦСКА за 20 век! Браво! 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 Добре. Това е между другото, днес е рожден ден. Да е жив и здрав. Да е жив и здрав. Заповядай, кажи сега за любовта. Да си жив и здрав, а? Да. За любовта. За любовта ще говоря. Любовта. За любовта. Да. С ту. Да. Който е правил любов да дигне ръка. Айде сега! Кой моли такива въпроси задаваш? Двете въпроси! Е, двете ръце! Джа! Той е днеска сутрин, обед и чак вечер. Боже, от толкова много хора само трима гуркичките. Не е лесно. Я питай Кукумен. Я ти питай Евгений. Той господин ме изпълни. Двете ръце. Кво е това нещо? Това жена ви ли е до вас? Да ви е жива и здрава. Айде сега! Защото човек може да дойде на шоуто и без жена. Съгласен може... съм. Искам да говориш ти за себе си, а не за хората. Може да са любовници. Кажи... Престани. Кажи за твоята жена. За... О, ма, за моята! За твоята жена. Не ми се говори. Защо? Защото съм тъжен, уважаеми дами и господа. Така ли? Наближава празника на любовта и виното. Е? Защото, Славчо, да? Днес с любимата си наливате вино, да? А утре любимите ти преливат вино. Айде сега, бе! Ужасно е! Затова ли те поканих сега? Ужасно е! Това няма сега да го коментираме. Ромео и Жюлиета и прелеят, и умират. Малко. Стига, фамата. Не дей да мреш сега. Искам сега не, да си жив. Не, обичаме, пие. Да. Да. Ме това е. Се, бе, човек. Живота, уважаеми дами и господа, е радост и тъга. Тази година за първи път да не ходя на работа на 14 февруари. Така реших. Решил си да не ходиш на работа? Да. И? А да зарадвам Минка свирката. Това искам. Твоята жена. Да, питаме, Минке, ще празнуваме ли 14? А тя вика, да, първо с тебе ще празнуваме Трифон за Рязан, а после в махалата ще празнуваме с всички Свети Валентин. Мами! Абе, това не е много... Бе, не е лошо,
му ти кажа. Дано малко... само да не ми изневерява. Да. Това ма страх, ма много, ма, ма много гледам, страх. Тя ти е вярна. И аз така си мисля, ох, да чукна на дърво. Това е вярно. Къде ли има дърво? Да. Кой има дърво? Че... Шиша? Да. Да продължим нататък. Да. Значи, тая моята минка е като Николета Лозанова. То в какъв план? Защото Николета е спала с всички футболисти от националния, да? А Минка е спала с всички фенове на националния. Това е сериозно, бе. Не, тя ми каза, че е само спала. Ага. Нищо само, друго. Нищо друго. Добре. Аз си вярвам. Сигурен съм. Сигурен съм, че не. Разбира се. Но не ме лъжи, не ме лъжи. Сигурен съм. Сигурен съм, сигурен съм. Да. Значи, спомням си господин Трифонов. Да. Първата си среща с моята свирчулинка. Къде беше, бе? На копитото. На копитото, направихме го на копитото, върху губерчето на задната седалка на таксито, в такт с одобрителното кимане на кученчето задното стъкло. Добре, какво правиш сега? Показвам любовта и кученчето на задното стъкло. Добре. Това бяха най-хубавите 2 секунди и половина в живота ми, да знаете. Айде бе! Да, много ми хареса! Това беше сексуалния акт, сложи червена точка, християни. Това беше сексуалния акт 2 минути и половина. Секунди! 2 секунди и половина, да, ли бе? Да, много бях щастлив, заря, фойерверк. Между другото, знаеш ли как казват на оргазма? Къде? В България, къде? По принцип, в света. Как? Как казват на оргазма? Как? Малката смърт. За. Сега така е, днеска гониш малката смърт, а утре те гони голямата. Айде, това сега. Е. Трябва да го знаем всички, да, за да посрещнем по-весело. Престани. Обаче като говоря за любовта с моята Минка на копитото, толкова ми хареса, че на връщане на Минка въобще не включих апарат. Много ми хареса. Живота е радост и тъга, уважаеми дами и господа. Оная нощ на копитото, с Минка свирчока, създадохме единия от нашите туфлеци. Бра. Големия. И до днес, уважаеми дами и господа, се чудя как стана този номер. Толкова много сперматозоиди пратих, как па баш най-простия стигна до целта, бе! Бажи, кой? Не, не, прочи. Глупав! Та се беше объркал, беше страна на друга посока, та се върна. Ужасно. Обаче най-възбуждащия момент, който съм преживявал с моята Минка свирката, беше много по-късно, когато ми беше диспетчерка. Една вечер ми се обажда и ми каза с нежен глас: Шишо, Никол Станкулова те чака на адрес. Иначе най-романтичният 14 февруари, за който се сещам, беше когато преди 10 години с Минка ходехме в Венеция. Е, да, ходихме. Венеция? Да. За жалост се наложи да вземем и децата. Просто нямаше на кого да ги оставим. Още бяха, не набяха навършили 30 години. Бяха, нямаше как да ги взехме. И господин Трифонов, на големи тиквиници, аз като казвам, че... Като споменах 14 февруари, синовете ми почнаха да го празнуват още от 2. Ох, на татко! Значи, слушайте, как ми кажа само на вас. Измислили са си нова любовна игра. Има ли червена точка? Добре. Има. Синовете си измислили нова любовна игра. Нова, да. Каква е? Играят си на гръцка граница. Значи големия затваря границата като гръцки фермер, а малкия се прави на турски тираджи и се мушка напред, ма така са мушка! Мушка се досманската! Грозна картина! Ужас така! Ох, да видиш какво е баши бузук да съжителства с тебе! С тебе, дали? Ма така е, днеска ти затворят границата, утре ти затворят капака. Айде сега! Айде! Стига, айде! Финито ла комедия! Престани. Няма да престана. Не, комедията престанеш. Свършва. Иначе, господин Трифонов, да? Малкият е много по-умен от батко си. Така ли? Сигурен съм. Правил съм всеки тестове. Всеки... Наскоро ме пита, вика: тате, искам да се запиша висше образование. Имаш ли 700 лева да ми платиш първия семестър? Викам: ей, аз ще намеря 700 лева за семестъра, татилото.
Ама откъде да намеря пари да ти платят дипломите за основно и средно образование, бе, моето момче, бе? Къде? И сега само искам да се похваля, че през уикенда возих 7 сценаристи от шоуто на Слави до Кембридж за среща с студенти. Много, слушайте сега, много беше забавно, защото на предната седалка до мен седеше Иво Сиромахов. Беше и тъжно, разбира се, защото пък на задната седалка седеше Иван Кулеков. Както да им. Значи, не можах да го разберам, нищо. Обаче доста парички изкарах от курса до Англия, затова за първи път реших да се включа, когато колегите събираха кинти за рождения ден на един свестен бакшиш. Реших да се включа. Свестен бакшиш. Защото, между другото, има и любов между колеги. Нали така, Гъмза, Боце, Чичо Гошо, нали, има любов между колеги. Чичо Евгений, нали. Та събирахме пари за подарък на колегата и викам, дайте да му вземем надуваема секс кукла. А другите взеха да мрънкат, вика, не може бе, той има 3 висши образования, само временно е бакшиш. Тя вика да му измислим по-интелигентен подарък. Викам, добре бе, тогава да му вземе секс кукла и да изложим очила. Значи, между другото, да ви кажа, любовта е любов и към по-възрастните роднини. Разбира се. Да, затова наскоро купих на тъщата едно малко апартаментче в квартал Орландовци. Точно срещу гробищата, Славчо. Да свиква с обстановката. Всъщност той е буксониера, 5 квадрата. Ма да свиква надясно. Така, това е Стунджи. Точно така, Слави, не сме се забравили през тези години, какво? Макар че тръгнахме по различни посоки. Нищо няма значение. Ти продължи с барабаните, аз... Аз продължих с джаза и истинската музика. Ти знаем с какво продължи, нали какво? Така? Айде, сега да го казваме. Нека да се обърнем към зрителите. Добър вечер, уважаеми Дара Доданчета. Туп-туп, чакте, туп-туп, чак! Туп-туп, чакте, так-так-так! Дупаре, дупаре! Туп-туп, чак, туп, ца, и ха! Аз съм Стунджи от Елица и съм като катаджия. Само с едно вдигане на палката изкарвам 200 тачка. Сега, седмицата преди 14 февруари, винаги се вълнувам и се чувствам влюбен. Ще ви призная нещо. На времето, първата ми целувка беше на 14 февруари. Точно пада 14 февруари. Ами да, Слави, точно така, на 14 февруари. Защото можеше да е на втори, обаче си казах, не, това не е за мен и ще отида, ще чакам до 14. Разбира се. Нали, защото да. Е по-така. Нали? По-така. Мъжкарската е. Да. И викам момичето за това, значи ние бяхме двамата, един срещу друг, аз още не знаех как да подходя. Момичето се досети, затвори очи, присви устни, като за целувка. И аз като я видях, не издържах и бам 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 Пови минута после още имаше. Така, засвети Валентин тази година, нека празник и любов, нека да се позабавляваме тази година с Венко от Кукубент. Решихме да си направим батъл. Кой е по-добър? Барабанист. Да, не, чакай не. Да ти обясня. Значи, Венко ме смаза. Защото аз за Свети Валентин уредих 2 участия на Елица, а той 22 на гъмзата. Разбрали ли кой е по-добрия? Но като цяло всички знаят, че съм много добър в това, което правя. Наскоро даже един приятел ме попита, каза, Стунджи, помниш ли първата си награда? Естествено, че помня, викам. Бях на 19 и спечелих първо място на киноложка изложба. Заради прическата взехаме за кокер шпанел, ма пак си е първо място. Но да се върнем към романтичният празник. Извинявай, само да не изгубя ритъм. Благодаря ти. Знаете, че от известно време съм разделен с Елица. Както се казва, малко се раздумкахме. Така отношенията ни малко останаха, нали, всяка палка за себе си. Но с нея сме имали много хубави моменти.
на миналия Свети Валентин, тя ми сподели, че много се кефи на Грахич. На кого? На Грахич, на Грахич. Или че се кефила на Грахич? Да, кефи се и каза, искам да си направя татуировки, звезди на коленете, като на Грахич. Да. Аз, разбира се, като един мъж, веднага и подарих татуировки на Елица, само че звездите на коленете на Елица бяха доста по-позорни. Какви бе? Ами бяха Румънеца и Енчев. И е за цял живот. После много звезди. Ми да, много искам да ги махнеш. Да, веднъж лепнеш ли с Румънеца и Енчев, стига бе! Си става допаре за цял живот. Казвам само за тези, които някога нещо са имали общо с Румънеца и Енчев в тази зала. Да. Значи, на друг 14 февруари пък и направих серенада, кавър на много известна песен. Пях и... Ти си пял на Елица на 14 февруари. Да, и песничката беше много проста и ясна. Да. Аз съм Стунджи, идвам от Елица, щото правим... Тум-тум-чак, тум-тум-чак! Това е шот, няма червена. Добаре, добаре! И-ха! Между другото, Слави, ево! Слави, Евола. Евола. Евола на тебе. На мен. За новия проект Игра на хорове. Да. Преди години... Значи, ако кажеш някаква простотия... Никакво... Евола на холдинга. Оп-оп-оп-оп. Жега! Жега! В центъра на София. Да. Чакай. Допаре, допаре. Благодаря ти много. Дори аз леко се подхлъзнах по чалгата, за което се извинявам на всички джазмени и хора, които разбират от музика. Значи преди години с Елица бяхме членове на клуба на анонимните перкусионисти. Това беше в едно читалище. И там имахме подобна игра, обаче се казваше игра на зорове. Значи, как се играе? Пием по литър боза и след това тропаме. Да, така. То можеше и даже звучеше, ако вие сте на зор, но да не продължаваме, разбира се, тази, да минем нататъка. И за друго искам да те похваля, Слави. Искам да поздравя теб и целият ти екип за вашият референт. Дум-дум-чак! Браво! Добаре! Браво! Просто искам да кажа, че повече събрани подписи до сега има само Саня Армутлиева. Никой друг. Като стана дума, един продуцент наскоро ме попита, абе Стунджи, виж Елица, като направи дует с Криско, какъв фурор предизвика? Що не направиш и ти колаборация? С някой R&B изпълнител, да. Аз да направиш ти дует с някой R&B изпълнител. Колаборацийка. Да, мога да не кажеш колаборация, дует. Не, бе, аз мога колаборация, така. Та значи, вика, подгответе се, направете нещо, викам вече подготвен проект с Гери Никол. Браво, тя пее много добре, каза моя приятел, поздравявам те. Викам, бе, ти лут ли си? Просто, задните части са по-добри и по-големи от големия ми барабан, с който правя дум-дум-чак. Добаре! Ей, за това става въпрос. Прекаляваш! Време е за любов. Любов има и не само през февруари, има и лятото. Веднъж бях запил едно гадже миналото лято и я заведох на музикален фестивал в гората до язовир Куприн. Къде си я завел? Музикален фестивал. Къде? В гората до язовир Купринка с младо гадже. Друго, не е Елица. При което по едно време, докато си търсехме място за палатка, къде да разпънем, изведнъж чухме... Маската... Не мога го повторя, да? Защото ще го джазирам. Какво беше? Искаш... Добре. Не го повтаря. Ето, той е същия въпрос, зададе и мацката. Вика, какво беше? Въпросът остава без отговор. Все още въпросът е без отговор. И аз викам, колеги, хора, чухте ли какво е това? Да не би да ни нападат мечки. Споко, Копеле, викам и Денис. Не се притеснявай. Просто шеката репетира в храната. За любов. Разбира се, доктор Ненчев. Разбира се, господин. Само за любов. Разбира се, аз и вие ми имаме добро отношение към, нали, само за любов. Към големите гърди, така да, че доктор, не можем да имаме добро отношение към любовта. Да. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм факирът на пластичната хирургия, доктор Ненчев, и съм много развълнуван. Благодаря. Много съм развълнуван за наближаващия празник Свети Валентин, защото само ние, пластичните хирурзи и труженичките на околопръстното, никога не връщаме грозди клиенти.
Преди Свети Валентин по традиция правя много пластики на женски гърди, защото, както знаете, любовта на мъжа минава през ръцете. И дойде при мен една дама и ми казва: доктор Ненчев, искам да направя подарък на мъжа си за Свети Валентин. Гърдите ми стигат до земята. Можем ли да поправим това? Ай, служи червена точка. Сега... Какви гърди до земята, бе? Не си ли виждал, ти специално не си ли виждал гърди до земята? Специално аз не съм. Да, ти не спиш с ученичка, аз забравих това, да. Значи, казва, можем ли да поправим това с гърдите до земята? Можем, колко искате да ги повдигна, казах аз. А тя ми вика: ама защо да ги повдигате тях? Не може ли просто да ми удължите бедрата? Между другото, мъжете също искат да правят романтични изненади на половинките си за 14 февруари. Вчера дойде при мен един и поиска да му оголемя пениса. Защо ме гледаш мен пак? Нали ти си падаш по... Не. Не, сигурно е това. Да. Вика му: виж сега, оголемяването на пениса струва 5 бона. Това са много пари. Няма ли някакъв по-евтин вариант, ми казват. Казва той, викаме: има, разбира се, за 1000 лева мога да ти смалят топките, така ще ти изглежда по-голям. Онзи ден в кабинета пък дойде един твой колега Гъмзата. Ми казва: Ненчев, за този 14 февруари имам страшно много участия и имам нужда от спешна пластична операция. Аз казвам: каква операция, бе, Гъмза? Очудих се. А той ми казва: ами просто искам да ми направиш челото тройно по-голямо, за да мога се лепат по-лесно банкноти, бе. Аз, между другото, съм голям романтик, Слави. Какъв? Миналата година... Романтик! Браво, браво, много ясно. Нали? И аз така съм чувал, подаряваш карамфили и такива хубави неща. Да, да. Любов, да има любов. Да, да. Ако трябва и други неща се подаряват. Всичко, всякакви. Да, чисто всичко, да е удобно. Любов. Да. Ето, миналата година подарих на жена си портфейл, тя много хареса и казва: страхотна ръчна изработка. Тя е специалист, между другото, и разбира от тези неща. Страхотна ръчна изработка от крокодилска кожа, нали? Аз казвам: близо си, но не точно. Това е от Люба Колезич. От тази работа обаче съм получил толкова изкривявания, че не мога да си нарежа хляба и салама, Слави, ако преди това не съм го разграфил с маркер, къде е точно да го срежа. Давам съвети и на дядо си по Коледа, как, например, да заколи прасето. Само че този декември, да, този декември той не ми се обади. И, за разбира се, като любящ внук му се обадих аз, казах: дядо, какво стана с прасето? Той вика: мани, като го заклах по твоите указания, накрая хем остана живо, хем имаше 2 реда боски повече. Но, стига за празника, да ви разкажа и за други мои пациенти. Най-странният пациент, Слави, който е идвал на консултация при мен, е Мерилин Менсън. При тебе идвал? Дойде. Мерилин Менсън. Аз съм най-добрия. И? При кого да дойде? Разбира се. Дойде веднъж и ми вика: искам да ми махнеш всичките ребра. Викам: това защо ще си махаш всичките ребра? Да не би да си правиш сам френските ласки и да ти е по-удобно? Той ми казва: не, имам концерт в Перник и не искам да ми ги потрошат. Но като казах Перник, преди 10 дни отидох на Сурва и един кукер ме разпозна и дойде при мен. И ми каза: докторе, ще ме погледнете ли? Викам: разбира се, свалете маската. Той казва: аз не съм с маска, аз съм Трифон Иванов. Случват се и такива неща. Между другото, в Перник видях и Десите Некеджиева. И викам: здрасти, Деси, до скоро виждане. Просто си пожелахме да се видим скоро. Да, разбрах. Като говорим за популярни личности, да ти кажа един случай. Киро Скалата. Да, популярен много. Много популярен, казал: батка, миналия месец ходих на фитнес да правя ръце. Голяма работа, аз пък ходих при доктор Ненчев да правя крака. Отговорил му Фики Стораро. И за финал, малко преди Оскарите, искам да се обърна към Лео Ди Каприо. Мога да използвам тази аудитория, директно, нали? Лео, ако искаш да вземеш Оскар след 2 седмици, има как. Просто ела да те направя на Джак Никълсън или Дензел Вашингтон. Това бяха актьорите!